Привет! Сега съм в Бяла и исках да видя една от античните крепости, които има. Това е крепостта на Нос Свети Атанас. Ще поставя линкове за това, тъй като там е обяснено по-добре, но това, което виждам е, че е имало защитна стена, която е обхващала район от 35 декара. Крепостта е била използвана между 4 и 6 век след Христа. Тъй като това е било малък пристанищен град, тук е имало винарни, имало е базилика и кръщелно, всъщност две кръщелни. Поредица от сгради, които са се използвали от търговци и за добиване на храна. Има поредица от, сега ще покажа, такива, да ги наречем пъчки, заровени в земята. Това се нарича питус, глинени съдове, където може да се постави вино за съхранение. Когато го обхождам, тук са намерени доста подобни съдове. Една от сградите най-вероятно е била и винарна като такава. Имала е и сграда, която се използва за баня. Сега ще покажа и няколко от другите сгради. Какви сгради има. Ето още един от тези съдове. До голяма степен сградите са се запазили още от 6 век. Тук е една от съдовете, който е бил реставриран. Сега мога да покажа и това, което е разпознато като базилика и кръщелно. От това място може да се види и морето, което е от другата страна. Дай да го покажа. Ето това е и част от старата базилика. Тук може да се вижда и морето.